интересуваме. Има една националност в Индия, сикхи, която са много войствени. Да ми разясните, признават ли те Кришна или имат някаква друга специална религия? Това е единия въпрос, той е дребен, а другия е по същество. Тъй като аз съм православен християнин, за православния християнин е милосърдието и любовта на индивида са най-главните ценности, абсолютни, и от тях произлиза миролюбието. А в Бхагавад Гита, където е описано, така да се каже, това, което Кришна говори, там е сцената Арджуна, княз, който е военачалник на една войска, братски племена почват да воюват, и в навечерието Арджуна казва: как да воювам срещу своите братовчеди, като те са ми роднини? А Кришна в случая се е въплатил в негов кучияш на бойната му колесница и той го убеждава. Как Кришна убеждава, убеждава своя княз, че трябва да воюва срещу своите роднини? So, he has two questions. Right. Give me one at a time. Okay. The first one is, you know,